Това е, както знаете, традиционен вече от години лагер, отчетно събрание, но всъщност сме се събрали да разкажем какво сме свършили през миналата 32-а експедиция. Експедицията е изключително успешна, тя беше многослойна, много разнообразна и много динамична, наситена с научни проекти, наситена с много логистична работа, наситена с строителство. Базата така, много отдавна не е била толкова населена. Имаше един период, в който имаше над 35-34 човека. След COVID-а, след пандемията, в тази година за първ път имахме и много международни посещения от различни колеги. Изключително много работа е свършена. И научна работа, и логистична. 3 години и половина минаха откакто бяхме омагьосани от идеята Антарктида, аз и моите колеги от Морско училище. Всъщност тогава започнахме реално да осъзнаваме какво е направила българската антарктическа общност и най-вече нашият любим професор Христо Пимпирев. Какви са възможностите, които се откриват пред България и като наука, и като дипломация, за да бъдем на ледения континент. Намерихме кораб, беше придобит, ремонтиран. Организирахме първата експедиция в рамките на първото плаване в рамките на 31-та експедиция. Сега обаче направихме второ плаване, което беше още по-перфектно от военноморска гледна точка. Изключително бях горд и щастлив, когато видях тази снимка с развятото знаме на покрива на новата лаборатория и респект и уважение към хората, които направиха всичко това. Мисля, че всичко това, което се случи през последните 2 години, постави българската антарктическа програма на едно качествено ново ниво. И сега пред нас се очертават изключително много нови възможности и, разбира се, изключително много нови предизвикателства. Трябва да намерим всички възможни начини да увеличим дела на науката от кораба, с помощта на кораба, да увеличим мащаба и дързостта на научните проекти, които правим. Искам да завърша с едно пожелание. Нека да пожелаем на Христо да бъде здрав, да бъде повече с нас и да продължава да намотивира да постигаме мечти. Благодаря ви.